Водени от опитният господин Мирчев, футболистите на Тунджа Ямбол прекъснаха серията си от 6 поредни загуби и спечелиха точка срещу гостуващия тим на Стамболово. Домакините от Тунджа Ямбол, въпреки сериозните кадрови проблеми в състава си, показаха характер още в първите минути на матча. Натискът на домакините беше прекъснат още в 11-та минута, в която след грешка в защита за гостите непокрит остана Емил Николов, който не сгреши и откри резултата. През първото полувреме ямболските футболисти имаха своите шансове да изравнят, но Михаил Минчев пропусна. През второто полувреме отборът на Стамболово отново направи няколко положения пред ямболската врата, но гостите също грешаха и постепенно устремът им угасна. В 57-та минута Иво Янев стреля с глава, а на вратата на Тунджа Ямбол Димо Маринов прояви рефлекс. Постепенно натискът пред вратата на гостите от Стамболово се усили, а влезлият като резерва в двубоя треньор на Тунджа Ямбол Галин Минчев оживи атаките. Съдията Ахмет в 77-та минута не видя игра с ръка на футболист от Стамболово, а малко след това също от пряк свободен удар младият Валери Борисов не успя да завърши голова атака. Все пак футболистите на Тунджа Ямбол достигнаха до равенството в 83-та минута, като след центриране на господин Мирчев и разбъркване пред вратата на Стамболово, Краси Андонов стреля от близо 20 метра, а след рикошет равенството 1-1 беше възстановено. В минутите до края отборът на Стамболово не успя да направи нищо смислено, докато домакините могат да съжаляват, че не потърсиха по-настойчиво победата в матча. Ето как видя двубоя един от най-опитните в срещата господин Мирчев. Не съм аз човека, който ги казва нещата, има си треньори. Просто съм казах на момчета, че идвам да им помогна от сърце, защото мога да помогна. Тежко е, терена, в ужасно състояние. Момчета даваха всичко от себе си, трябва да се радва, че в града има такива момчета, които играят от сърце за ямболския футбол. Харесаха ли те младите? Да, те са прекалено млади за бе група. Има интересни момчета в футбола, трябва да се работи, но трябва и да се създадат условия, не само да се иска. Моето мнение. Реших, върнах се от любов, играх за Ямбол